Комисията, която извърши обследване съвместно с полицейски инспектор по пътен контрол, главният експерт в общината госпожа Рупова и автоконтролери, са документирани тези конфликтни точки, които би трябвало да предприемем мерки за отстраняването им. На първо место това е Магдахан пред централен вход на село Нешо Бънчев. Там има необходимост за поставяне на знак Б28 забранено паркирането в двете посоки. Другия въпрос, който се коментира вчера и официално и оперативно, е във връзка с преместване на бърза помощ от сградата на МБАЛ Субо Николов в ДКЦ-1. Там е изключително важно пред самата сграда на ДКЦ да се осигурят 5 броя паркоместа за линейките и съответно входа да бъде свободен при транспортиране на болни и при спешни случаи. Тези мерки могат да се постигнат с монтиране на съответни знаци и елементи, които не позволяват паркирането на същите места. На кръстовището между улица Василий Чолаков и Стефан Финджиков липсва знак Б2, а именно стоп. Кръстовището Равдери Николов с Павел Хаджи Симеонов, знак Б2, стоп. Също. Кръстовището на улица Братя Дейкови с улица Павел Хаджи Симеонов липсва знак Б2, а именно стоп. Кръстовището между улица Цар Иван Асен и локално платно на улица Цар Освободител липсва също знак Б2. Необходимо е да се дублира знаците на преките с локалното платно и с кръстовището по булевард Пятигорска, който беше отремонтиран и в момента е в идеално състояние. Там също е необходима и маркировката. На кръстовището между генерал Ден Девил и Нистор Ружиков липсва знак Б2 стоп. Кръстовището на Василий Чолаков и улица Нистор Ружиков липсва знак Б2. Кръстовището между Борище и улица Захарий Стоянов знак Б2. Кръстовището между улиците Любен Каравелов и Захарий Стоянов знак Б2. Кръстовище на улица Мерул и Георги Бенковски знак Б2. И кръстовището между улици Орчо Войвода и Петко Мачев липсва знак Б2 също. Стоп. Това е изготвен след спешното обследване на уличната мрежа. Това е целесъобразно да се извърши в спешен порядък,